Здравейте или добър ден или добър вечер на всички, зависи кой кога гледа това видео. Днес се включваме с един туториал отново, ефтин туториал, така да кажа, за хората, които ще имат PlayStation 5 или имат PlayStation 4 и искат да стримат, но няма възможност за Elgato, което струва около 200 и до 300 и нещо лева нагоре. Така че аз намерих един много ефтин вариант за 50 лева, как да стримвате и да записвате нали, записи от игри, да правите поредици и така нататък, само за 50 лева. Така че сега нека започваме какво ви трябва и как да се здобиете с него. След това ви пускам нали, къде да заснеди с моя фотоапарат, телефон, така да кажа, туториал кое как се свързва и крайния резултат. Така, започваме. Първото нещо, което е важно, което ви трябва, нали, за да стримвате, е да имате два монитора. Един е, който да си следите, да си правите нещата през компютъра, другия, който да играете на PlayStation, де факто, нали. Може да имате един монитор, но трябва да вкарате два HDMI в HDMI 1 в HDMI 2. И де факто нагласите си нещата, пускате стрима и сменяте чрез копчето на монитора да минете на HDMI 2, като пълним PlayStation 4 там или PlayStation 5 играете, после пак те да смените чрез копчета на монитора на HDMI 1, за да си изключите стрима или така нататък. Но това е много занимавка и не е оферта изобщо, но е вариант. Но задължително, не задължително препоръчително да имате два монитора, нали, за да е много всичко по-лесно. Така. Първо нещо, което и разбира се камера и микрофон да имате, нали, все пак няма как да стримате таковате без камера и микрофон. Тук говорим само за тънката част, която ви е, нали, по принцип Elgato, което стои 250-300 лева, но ние сме имели една capture карта, един HDMI сплитър и всичко е много по-ефтино и много по-добре, отколкото да е 300 лева и нагоре. Така, започваме. Значи първото нещо, което ви трябва е един HDMI сплитър. Продават се в OLX чисто нови за по 20 лева. Ето в този сайт cable.bg, много известен сайт за кабели, който доставя до 3 работи да изимат всякакъв вид кабели. Тук също продават HDMI сплитери. Ето това е моят модел, който е HDMI сплитер, струва 25 лева. Ако отидете си го вземете в магазин от място е 25 лева, с доставката е 29 лева. Пишем го 30 лева, но по принцип в OLX са по 20 лева, чисто много има и по-ефтини дори. Така че препоръчвам да си вземете от OLX. Така, второто нещо, което е най-важното е тази Capture карта, която е 1080p 30 fps. 1080p 30 fps Capture карта. Така. Това е една Capture карта USB, което USB се свързва към компютъра и отзад вкарвате HDMI кабел, нали? После видите цялата процедура. В OLX, ето този човек, аз си купих от него, има около 100 бройки, които са за продажба, нали? Така че, ако скоро мислите да почвате, си купете една 25 лева от този човек. Той по принцип от Amazon са те. Той е купил много бройки и продава в България в OLX. Така. Какво представлява това стана дума? Това е Capture карта, която е да стримва. Може да стримвате с 1080p 30 fps или, нали, записи 1080p 30 fps. Това се включва в компютъра в USB, а тук излезе HDMI изхода, който ще ви покажа с кабела къде как се свързва после. 25 лева е абсолютно смешна цена за това нещо, за да мога да стримате през PlayStation. Особено. Ако няма да намерите в България, защото между другото в OLX, ако тази обява свърши, се пуска така на през седмица-две, по една-две такива Capture карти, хората си купили или ги препродават, така че в OLX ще намерите такава почти винаги. Но ако не намерите, влизате в Amazon и си поръчате там една за 18 долара, което ви е горе към 25-6 лева, с доставката ще ви е около, може до 40 лева стигне, може по-малко, зависи от коя страна ще поръчате. По принцип от Румъния има, от Гърция има, проверих, така че около 30 нещо лева според мен доставката може да ви излезе. И, нали, всеки, който е получил от Amazon, знае как се получва. Ако не знаете как се получва от Amazon, все ще има някой познат, който ще получи от Amazon и ще станат нещата, но в OLX си има. Така, това са ви двете главни неща. HDMI сплитъра и тази Capture карта, която в OLX има по още 90-80 бройки на 25 лева цена, или ако не намерите в OLX, си получите ето тази същата от Amazon BG. Amazon.com. Така. Това са ви нещата, които ви трябват. Сега направо се върляме към видеото да ви покажа как се свързва и какъв е крайният резултат. Айде да минаваме там.
Така, здравейте, приятели, в момента се включвам да ви покажа кое как се свърза и какво представлява. Така, първо това, което виждате в момента, това е HDMI сплитър. Второто е Capture карта, за която ви говорих, HDMI Capture карта с USB порт за елементарно свързване. Съвсем малка е, колкото една голяма батерия от тези по-голямите, които са съвсем малка Capture карта, която ще свърши перфектна работа. Това се вкара в компютъра, отзаде се вкара HDMI кабела. Това е HDMI сплитъра, който виждате в момента. Той какво да ви кажа за него? Значи от една страна няма нищо. От тук има това HDMI, единия, сега ще видите за какво е. Тук имате едно USB, което това ви е захранването за HDMI сплитъра, а другото ви е HDMI, който идва от PlayStation. Сега ще видите цялата процедура, как и кое се свърза. Така, тук това, което искам да ви покажа е, че това е захранването на самия HDMI сплитър. Това нещо се вкарва в HDMI сплитъра, а другия край на USB-то се вкарва в компютър или в PlayStation. Или където имате свободно USB, което е свързано към тока. Няма значение. Така, ето тук сме вкарали захранването на HDMI сплитъра и остава другия край, който ви казва, че трябва да се вкара в USB. И да преминаваме сега там да ви покажа какво трябва да направите. Много ясно да включите HDMI, да свържете HDMI кабел към Capture картата. Така, и другия край на HDMI ще отиде в компютъра. Не в компютъра. В компютъра отива това, а другия край на HDMI отива в HDMI сплитъра. Така, както виждате от едната страна отзаде, тук този HDMI кабел е от PlayStation. Това е който идва от PlayStation HDMI, де факто. До него е това захранването, което е включено в PlayStation и както видите свети червено. Това е HDMI, който идва от монитора. Той се включва в един от двата порта. Де факто, сега ще видите как го включвам. HDMI от монитора се включва в един от двата тези порта. Включили сме вече и остава един свободен HDMI, който този HDMI е за Capture карта. Така, отзад. Това е HDMI, който е за Capture картата. Включвате го и Capture картата отива в USB-то в компютъра. Много елементарно е цялото нещо, така че изобщо няма как да се объркате. Включваме HDMI кабела сега и ето. Сега виждате цялата система как е свързана. Ето това е HDMI, който ще отиде в компютъра. HDMI отива към Capture картата. Това е HDMI, който отива към монитора. Този HDMI отива към монитора. И това е HDMI, който отива към PlayStation де факто. И това другото е захранващия кабел, както виждате, аз съм го включил в USB-то. Така, включваме сега Capture картата с HDMI в USB-то на компютъра. Няма значение какво е USB 3.0, 3.2, 2.0, 1.0 до 11 от USB. Няма значение кое USB е. Важно да е включено към компютъра в USB и HDMI кабела да е отгоре в задния изход, който. След като сме направили това, ето това се представлява цялата система свързана. Както виждате, ето сега вече имаме картина към PlayStation, всичко работи. Както виждате, ето монитора е свързан към единия порт на HDMI. Това е за PlayStation, този HDMI отива към PlayStation. Това малкото нещо, което до него е захранването на HDMI сплитъра, а това отива към компютъра. Много елементарно цялото нещо, така че какво да си говорим просто. И така хора, тук сме вече, след като сте видяли как да се инсталирате всички кабели, цялата система за този стриминг за 50 лева, така да го кажа. Сега е време да си настроим нещата от компютъра. Така, снимаме в момента от към тази студио, не снимаме от OBS, защото все пак трябва да отворим OBS като отделна програма, без да записвам. Така, вече свързали всичко, както видяхте от миналото видео и влизаме в OBS. Отварям OBS и тук са ви нещата, по принцип, които аз си ги ползвам за снимането, за игрите и така нататък. Но за PlayStation сега какво трябва да направите? Цъкате на плюсчето, ето тук, долу плюсчето на сцени. De facto добавяте сцена. Говоря само за OBS. Цъкаме и си пишеме примерно PS4 сцена. Си я кръщаваме. Цъкаме си OK. Така. Вие предварително сте си направили вашата система с
аудиото с видеото и така нататък. Така че тази сцена трябва да ви е направена, нали, това ви е камерата, ако имате камера, това ви е микрофон, ако имате микрофон, а това ми е рамката, нали, на камерата. Но това вече е съвсем друго нещо, просто ако имате такова нещо, трябва да си го направите. След това цъкаме плюсчето на източници. De facto сцената е направена PS4 и цъкаме източници и цъкаме входно видеоустройство. По принцип това е за камера, нали? Но тук, защото USB Capture картата, ние цъкаме входно видеоустройство. Цъкаме го, пишеме KP, нали, Capture карта. Така, пишеме го е така, CC, нали, Capture карта. Така. И първото нещо, което ми се появява на мене е устройството камерата ми на камион. Нали? То е нормално, обвио по дефолт си намира камерата. Но ние намираме нещото USB видео. Това ви е Capture картата, която е включена в USB-то на вашия компютър. Цъкаме USB видео. Так. Вече сме в самия PlayStation. И вече имаме картина от PlayStation. След това цъкаме си FPS-а колко ни е. То ни е по разбиране, нали? По избор и си цъкаме 1920p. Разделителната способност, цъкаме 30 fps. Видеоформата ви си остава така. Аз го слагам на 601. Цветовото пространство тук го давам на пълен. И това са настройките, които, нали, ви трябват. След това да чувате звука от самия PlayStation. Трябва да натиснете ето на това Direct Sound. И като натисна на Direct Sound, нали, ето тук, ви пиша откъде искате. Ние цъкаме, че искаме ето от това Digital Audio, което е. И цъкаме OK. И всичко е готово, дами и господа. Значи, ето, това е звука, нали, който ще ви идва от самия PlayStation. Може би чувате вече в момента музиката от PlayStation-а. И тук си регулирате колко да ви е силен звука на PlayStation, а тук отгоре ще ви е микрофона, през който говорите. Нали? Но за това как да стане? Цъкаме пак плюсчето, цъкаме добави сцена, ето сцена и си добавяме камера и аудио. Цък. Ето. Първото нещо е микрофона, колко си му говоря, второто нещо отдолу е звука от PlayStation, колко да ви е силен звука от PlayStation си регулирате тук, колко да ви е силен звука от микрофона си регулирате тук. И това е като цял този туториал, дами и господа. После тук, нали, започни стрим, започни запис, дали ще записвате игри, дали ще стримате игри в Twitch, вие си избирате вече, нали. Тази Capture карта е за записване и за стримане. Така че това е като цяло, нали, този туториал, така да го кажа, който ви е нужен, за да разберете как да се свържете тази цялата система. И за тази Capture карта за 25-30 лева и този режим сплитър, който е около 20-25 лева. Така че, дами и господа, надявам се да си помогнал и всичко най-хубаво.